Видеомон. Сега работиш върху едно предизвикателство, което съвсем наскоро започна. Разкажи ни повече за него. Много е мотивиращо дори за мен самата, защото сме голяма група и всъщност в един специален фитнес ап се случва всичко. Работих на този проект през последните, да не кажа, 5-6 месеца с мой колега от Щатите, Стан Събев, и заедно създадохме тази цялостна програма Челлендж. Има хора от цял свят, не само българи, и всички заедно се мотивират, имат хранителна стратегия разписана по дни, имат тренировъчна програма, която сменяме на определени интервали. А най-готиното е, че ние даваме допълнителен стимул и за най-добрата трансформация всъщност има парична награда, която никак не е малка. Всеки път казваш, че закуската е изключително важна. Защо? Закуската ни е първото хранене за деня. Не казвам да бъде в 6 часа, но в разумни граници смятам, че е редно да се случи до към 10-10.30-9 спрямо графика на всеки. Зареждани с енергия трябва да ни даде нужните макро- и микронутриенти. Аз лично не съм привърженик на фастинга, на гладуванията. Един режим, за да бъде начин на живот, той трябва да бъде балансиран, да няма крайности в него. В противен случай той е диета. Наскоро се върнахте от Малдивите. Една семейна почивка, която като че ли е традиция за януари месец. Винаги празнувате рождения ден на Митко там. Ние през януари винаги си организираме такива пътешествия и Митко е супер щастлива, защото си празнува всяка година рождения ден на различно готино място. Аз обожавам да пътувам. За мен пътуванията са една много добра инвестиция, защото създават незабравими спомени, нали, съвсем различно от вещите. Това са спомени, които стават за цял живот. Страхотни снимки, познаваш нови култури, дори виж на какво тематично място сме настали в моя така наречен офис в къщи. Кажи ми, какво си слагаш винаги в куфара, когато пътуваш? Не си взимам дори гримове, не си взимам токчета, официални рокли. Малко време да така да си по-неглиже. На Малдивите снимай новата си колекция. Разкажи ми повече за нея. Новата колекция е с тотално различно име от дестинацията, на която бяхме. Казва се Аляска и е в бяло, но пък сметнах, че един много интересен начин да я покажа с снимки от топла дестинация. Майка на тинейджър, как се справяш в тази роля и фен ли си на това да бъдем приятелки с дъщерите си или сме авторитети и трябва да сме си мама? Трябва да има граница, но при всички положения е по-добре да имаме близки отношения с децата. Аз родих относително млада, на 25, и нямаме толкова голяма разлика с Никол. Сега на последната почивка бих казала, че аз не бях с дете, с приятелка. Тя вече си една млада дама, има си своите тинейджерски прищявки, да, но мисля, че за момента се справим и всичко е в рамките на нормалното. Ние много говорим вкъщи, нормални, либерални родители сме. Когато се налага, да, има и рестрикции от към примерно използване на телефон и така нататък, но смятам, че това е нормално, за да ги държим в граници. Има една много хубава поговорка. Закуската изяш сам, обядът сподели с приятел, а вечерята дай на врага. Юлка, обръщам се към тебе, защото ние много пъти сме коментирали, ти каза, че си решил само да вечеряш. Нали имаше такъв период? Нищо под как, само да вече. Просто моята закуска е някъде... Ти си измислиш, ти точно това каза, когато искаш... Към 3 часа след обед ми е закуската, тогава започва... Добре, аз тогава съм останала с това впечатление. Ти тогава сподели за твой приятел и искаше да пробва само да вечериш, да не закусваш, да не обядваш. Може и аз да съм се объркала, но има и такива хора. Да. Точно така. Но аз също смятам, че закуската е много важна, защото трябва някакъв бустер да дадеш на тялото си, за да може да се задвижи. Дори да е минимално количество. Аз това, което правя, е да пия топла вода с лимон 2 чаши и след това да закуся нещо малко и после да пия кафе. Най-голямата грешка, която може човек да направи, е да пие кафе на гладен стомах. Юли, просто в момента спазва така нареченият фастинг. Той ни пропуска, доколкото знам, закуската умишлена. И прозореца му е изместен малко по-късно. Прозорец прави. Значи, ако не знаеш, 16 часов беше. И прозорец е моята, моята закуска започва с на кафе и затова съм в такова чудесно цветущо състояние, ако искате да знаете. И поет станах даже. Да. Аз без да съм някакъв специалист, по мое наблюдение и спрямо моето тяло, при всеки човек действат различно, благоприятно действат различни процеси. Това, че при Биляна Йотовска действа добре да закусва, не означава, че действа добре и при Юли. Тайната според мен е наистина да се храниш балансирано, както казва тя, да не се лишаваш от всичко и да спортуваш. И няма как да не се получат неща. Аз съм просто съгласна, няма Жоре, как. С теб трябва да слушаме тялото наистина. Има хора, които още не могат да закусват. Не, като мене, да, просто да се насилват, не да хапват нещо. Няма да се...
няма да е. Ти знаеш ли, че аз преди време бях попаднал на една, то си беше диета, беше преди, то даже не беше преди време, преди 10 години, доста по-глупав съм бил. От сега е прочетох, че трябва да се закусват яйца варени, аспержи и ягоди. И аз в продължение на един месец първо си похарчих цялата заплата, защото не знаех, че аспержите са толкова скъпи. Отделно аз не мога да готвя и ги ядох горчиви, бяха много гадни. Никакви резултати не постигнах. И в един момент, като почнах да се храня балансирано, резултатите дойдох. Аз да ви кажа честно, вече се чувствам малко объркана и даже се потискам от всевъзможни идеи, диети, концепции, много голяма част от които влизат в тотално и пълно противоречие. Мисля, че наистина трябва разумно да се хранят хората, ако спортуват, спортуват, а при тези, при които вече се налага сваляне на килограми, задължително под лекарски контрол. Аз съм категорична в това отношение. Да се направят конкретни диети, конкретни терапии и така нататък, защото вече се получава известно объркване от различни школи в храненето. Ако можеш да спортуваш и да се движиш, това е най-добрият вариант и можеш да ядеш винаги всичко, каквото си поискаш. Аз не е имал момент, в който да ми се яде сутрин. По принцип, трудно ми се е случвало да има момент, в който да не ми се яде нещо. Апетит имам, слава Богу, никога не съм бил злоят, дори като дете. Но ако можеш наистина да се движиш и да спортуваш и да се движиш най-вече, тогава можеш да се ядеш колкото искаш според мен и както искаш. Така. Да, има доказано време, които трябва да внимаваме малко, като захари и така нататък, и други, които пък са много полезни и трябва да преобладават.